Време за среща номер 14, последната среща за тази вечер с ния Max Fight Championship. Преди да обявя следващият двубой, искам да поканя на ринга нашата прекрасна асистентка, защото двубоят е в спор именно за този трофей в категория до 56 кг в формат Max 1. Двубоят е с международно участие между съперници, за които срещата е реванш. Продължителност на сблъсъка 5 рунда по 4 минути. Аплодисменти за боеца от синия ъгъл, Михай Мица! Аплодисменти за състезателя от червения ъгъл Симеон Наковски! И така, пред вас в синия ъгъл на ринга е представител на Република Молдова. Моля, приветствайте Михай Мица! В червения ъгъл на ринга е 31-годишен боец, завоювал 12 шампионски титли на България във всички стилове. Медалист от международни турнири в стил К1. Носител на пояса на британската верига Muay Thai Grand Prix и претендент за златния трофей на Max Fight. Моля, приветствайте Симеон Наковски! Дами и господа, нека преди първия съдийски сигнал чуем националния химн на Република Молдова. Thank you.
Госпожи и господа, химнът на Република България. Рефернът в боят Руско Турманов Роко. Мачка е участие! Мачка реванш от Макс Файт 47. Тогава Симеон Наковски и Миха и Мица се биха с кикбоксови ръкавици, а регламентът беше 3 рунда по 3 минути. Сега ще се бият с ръкавичките на Макс Уан, а регламентът е 5 рунда по 4 минути. Преди да започне химна, Антон Петров посъветва Симеон Наковски и каза му: няма никой друг тук в залата, да знаеш, само вие двамата сте. Опита се да го накара да се концентрира още повече, максимално. В предишната среща и двамата се втурнаха незабавно в атака, сега са доста по-премерени в своите действия. Сега и времетраенето е два пъти по-дълго, така че може би ще се опитат да поспестят малко сили в началото и да вдигат темпото, но от това, което показаха в първата битка, надали ще издържат толкова дълго с търпението. Така е, да. Тогава и емоцията беше много сериозна. Какво беше това? Не е доволен реферът на тази среща от техниката, която опита да използва Миха и Мица. Сякаш ще замеряше с нещо Симеон Наковски, защото не беше овърхенд. Попадение обаче с лявата ръка, ляво круше за Миха и Мица. Точни попадения в актива на Миха и Мица. С тези по-малки ръкавички и ударите са доста по-тежки. Симеон Наковски вече се бива в този стил, така че опипал е почвата. Може би за Миха и Мица това е нещо ново. Миха и Мица каза, че имал някакъв проблем в предишния матч за подготовката на Тошин, точно какъв, но сега каза, че е много по-добре подготвен полицай от Кишинев. Аз изпомням, че три пъти си изплюл гумата, за да се спаси от атаките на Симеон Наковски. Както виждам сега, ще му трябват още такива подобни случаи, защото три последователни удара забива тук Наковски. Плевенчанинът Симеон Наковски започва с бокса. Има много добри умруци, дясно прошед главата на Миха и Мица. Разигра се Симеон Наковски. Според мен до тук някъде беше търпението, забива дясната си ръка в лицето на Миха и Мица. Валяни удара в полза на Симеон Наковски, макар че дясното куче на Мица беше много качествено. Пада лявата ръкавица на Наковски. Кик и след това пак високо. Това бяха указанията. Пристъпва, затваря отново ъглите пред съперника си Симеон Наковски. Ще има огромно домакинско предимство от публиката Симеон Наковски, но Миха и Мица е готов. Оу, какво ляво круше, оплете се Симеон Наковски. Бързо върна крака си след това и отново продължава своята акция. Дръпна малко назад, усети се, че се подвежда по емоцията и че трябва всъщност да се успокои. Както ти каза, има предостатъчно време. Ще играе на контратака Миха и Мица, това е ясно. Чака атаките на Симеон Наковски след това, ако може да го засрещне.
Далеч остава Миха и Мица, вече за четвърти-пети път много далеч остава от истината, по-скоро замахва на посоки. Тук намира добре левия крак на Симеон Наковски. Ляво круше точно с гонга, спря се на време Симеон Наковски, който иска да се бие дори след края на рунда. Двамата имаха заигравка още по време на студио презентацията преди 2 дена. Тогава Симеон Наковски предложи на Миха и Мица да се бият на паркинга. Миха и Мица отговори, че е готов да го направят дори и без ръкавици. Има го това, имаше закачка и в първата среща. Щом има реванш, значи са били достатъчни основанията да видим отново тази битка. Аз разговарях с Симеон и той каза, че в началото е бил много изненадан, че се предлага реванш с Миха и Мица. Но каза, че ще се опита по още по-категоричен начин да си вземе победата, за да няма този път каквито и да е съм. Първият матч приключи убедително за него по точки със съдийско решение. Самия Миха и Мица призна, че Симеон Наковски го е надиграл, но сега е направил 8 седмична подготовка. Бяха малко по-раничко, колко са корави и здрави молдовците, така че тепърва ще видим какво ще се случи. Първият рунд, мисля, че беше за Симеон Наковски. Ние с теб си говорихме и по време на една от паузите, че всъщност молдовската школа, ако не е друго, тази вечер показа, че носи на бой. И то доста. И не само тази вечер. На Max Fight много често гостуват молдовци. Максим Заплитни тук се превърна в любимец на феновете. Той беше човека, който реално пенсионира Деян Топалски за последния матч на Дидо. Добра комбинация за Миха и Мица. Нямаше достатъчно сила в хайкика му, както и сега. По-скоро вдига краката, но когато трябва да има контакт с тялото на съперника, не е чак толкова значителен. Размяна на колена в клинча. Продължава да държи далечна дистанция Мица страховито. Ляво круше в главата на Наковски. Много дали започна да поема българинът. Точно от левите крушета вече има и визуално поражение по лицето си. Трябва да бъде внимателен. Да държи високо вдигната дясната ръка, както чуваме и от неговия гъл сега. Ляв прав и дясно круше вкара Мица. От една страна подкрепата е плюс, но от друга цялото напрежение от очакването за победа може да натъжи. Извъртя тук ситуацията в своя полза Миха и Мица, въпреки че беше притиснат към ъгъла на ринга. Всъщност се завъртя и Симеон се оказа точно там. Бек-кик в тялото на българина. Много добре играе Миха Мица във втори рунд. Абсолютно се адаптира към срещата и в момента той е доминиращият боец. Не виждаме кой знае колко голяма активност в клинча. Попипа лицето си Симеон Наковски, за да се увери, че от дясно на скулата има проблем. Действително е така. Започва да се затваря окото, което е много неприятно при положение, че сме в самото начало на битката. Може би и заради това сега Симеон Наковски се втурва в атака. Няма намерение повече да чака, поне така изглежда. Това четем от действията му. Апъркът също дясно круше. Ще тръгне отново в атака. Ето виждаме вече поражение и по дясната част от лицето на Миха и Мица, който опита спиннинг техника. Никаква успеваемост в случая. Опитва се да вземе пък Наковски от клинча някакъв максимум. Тези колена са много далеч, докато тези на Наковски попадат в целта. Кирил Синевирски, най-гласовито от треньорите на Симеон Наковски. Отказа му да действа с колена. Ляв апъркът иска от ъгъла на Симеон Наковски, който пресира такъв в тялото на Миха и Мица и го изнася от пределите на ринга. Брутален апъркът в тялото, който изхвърли извън ринга Миха и Мица. Два поредни такива имаше. Няма търпение да приключи съперника си Симеон Наковски. Това е нож обаче с две остриета. Опитва хвърляне Симеон Наковски, прихванала главата на Миха и Мица, нещо, което не е разрешено по правилата. За малко щеше да. Да, за малко щеше да последва нещо, което нямаше да е никак приятно. По-скоро беше закана това от Симеон Наковски. Едва ли е искал наистина да го направи? Може би
само е замахнал, за да стресне съперника. Така беше и в края на първата част. Трябва да внимават, защото матчът е на Кантар. Въпреки тези два хубави апърката, мисля, че втори рунд беше за Миха и Мица. Успокой се и бъди сигурен, че го виждаш. Това казват от ъгъла на Симеон Наковски. Наистина емоцията вече при него е много голяма. Най-добрите моменти за Симеон Наковски бяха, когато Миха и Мица беше вкаран във ъгъла, там където нямаше къде да бяга. Виждате разликата и в начина, по който възстановяват двамата. Единият е седнал и едва събира сили, докато другия събира сили от публиката и от техните възгласи. Край на почивката. Време за третия рунд. Готов е Миха и Мица за битка. Този път съм сигурен, че ще направи всичко възможно, за да остане в пределите на ринга. Сериозни възгласи тук от публиката. Естествено всичките са в полза на Симеон Наковски. Да разполагаш с подкрепата на домакините е нещо извънземно. Наистина цялата зала да е с теб. Но понякога това увлича, това усещане увлича и може да доведе до нещо много неприятно. Няма такива изгледи поне на този етап. Три поредни крушета в главата на Миха и Мица, който дори не виждаше в този момент къде е Симеон Наковски. Много добри комбинации на Симеон Наковски. Сега пропусна дясното круше. Колена в клинча. Тези на Мица въобще не по никакъв начин не нанасят някаква щета на Наковски. Дори се чудя дали това се удари с колена или просто демонстрира активност. Определено Симеон Наковски е в подем след това, което се случи в края на втория рунд. Да видим дали ще продължи по същия начин. Беше обработена и зоната около дясното му око. Виждаме, че вече подутината не е чак толкова сериозна. О, какви тежки удари в главата на Миха и Мица. Лошо падане на Симеон Наковски. Започва все по-често да пази областта около черния дроб Миха и Мица. Може би наистина е бил наранен там. Вижте как сваля на десния лакът, когато Наковски се доближи до него. Отворени са пръстите на Миха и Мица. На няколко пъти той посегна към очите, към лицето на Симеон Наковски. Дано да внимава в това отношение, за да не се стигне до сериозна контузия. Симеон Наковски известен със своята издържливост. По-дългите мачове са голям плюс за него. Дясно круше в главата на българина. Има запас от въздух за 5 човека, за 5 срещи. Добре избегна сега кика на съперника си. Много хубаво ляво круше. Проблеми за Миха и Мица. Той е наранен. Дясно круше в главата, след това и ляво. Определено носи на бой Миха и Мица. Това бяха няколко зверски попадения. Какво дясно круше? Страховито дясно круше. Гардът на Миха и Мица е далече от мястото, където трябва да бъде. Притиснат към ъгъла. Получава някакви указания. Въобще не успява да ги осмисли в този момент. Едва ли може да разбере за какво става дума. А арбитъра се грижи и всички правила да бъдат спазени, разбира се. Има още време до края на третия рунд. А Симеон Наковски вече поема контрола в битката след не чак толкова добрия втори рунд, ако не борим едва тъпърката в тялото. През цялото време е максимално стегнат и концентриран Симеон Наковски. Не позволява никаква изненада. Дори само с поглед сега стресна Миха и Мица, който е сериозно респектиран и отстъпва само назад. Разбита и носът му. Оу, какво подхлъзване на Миха и Мица. Шанс за него, защото иначе хакикана. Симеон Наковски отиваше към главата. Сцепане през средата носа на Миха и Мица, който прави всичко възможност да се предпази, но не и от този хай кик. Симеон Наковски иска да влезе в размени. Край на рунда. Ето това е да имаш подкрепата на цялата зала. Какво превъзходство на Симеон Наковски. Никакви шансове за Миха и Мица в този рунд. Абсолютно никакви. Това е рунда в моята карта с Симеон Наковски, но проблемите на Миха и Мица те първа започват, защото навлизаме в възможно най-тежкия етап от мача за него. Почти през целия рунд ръцете му бяха ниско долу.
вдигна много сериозно оборотите Симеон Наковски и ми се струва, че Миха и Мица въобще не успява да се справи с това темпо. Разликата между двамата след вдигането на темпото е просто забележителна. Сигурно можете да я видят и от другия край на София. Няма умора Симеон Наковски. От рунд на рунд изглежда все по-добре. Все едно отзад напред играе. Обикновено хората, колкото повече отива напред матч, толкова повече измарят. При Наковски на обратното. Да, действително има няколко такива примери и в световен мащаб, но в България той е един от тези бойци, които със сигурност, за които със сигурност това важи. Пускал се и в боксови мачове, има медали от държавни първенства, Симеон Наковски. Той помагаше на Калоян Колев при подготовката на българин за участието в контендър сериите на UFC. А разликата между тях е около 25 кг. Яш, момче! Да, ще трябва да спре кръвоточението преди Миха и Мица да продължи участието си в срещата. Не се погрижиха кой знае колко за неговото състояние от ъгъла му. Ще бъде извикан сега доктора, за да види състоянието на Миха и Мица. Много правилно решение на рефера. При подобна ситуация, когато има съмнение за по-сериозна травма, има нужда медицинското лице да каже своето мнение и да препоръчи на доктора какво да се прави. Ще трябва да се обърне към доктора Миха и Мица. Арбитъра обяснява какво точно се е случило. Какви мерки ще бъдат взети сега? Пратен е във ъгъла си Симеон Наковски. Интересно сега ще направят някаква процедура на носа. Дали не е счупен? Струва ми се, че още е в средата на миналия рунд, но само беше счупен през средата, но кръвоточението е толкова силно, че просто трябва сериозна медицинска намеса. Въпросът е, че в този момент Миха и Мица получава почивка, а подема на Симеон Наковски е спрям. Между другото, тази почивка е от плюс за Миха и Мица, защото той беше повече закъсал. Продължава да тече носа, сега без позволение отиде в своята тренировски, при своят тренировски щаб Миха и Мица, но и Симеон Наковски е в своя ъгъл, което не е редно, трябва да бъде в неутралния ъгъл при тази пауза. Адреналин виждам, че подготвят от аптечката. Ще видим как ще обработят раната на Миха и Мица. За момента сякаш кръвоточението спира. Няма топит българските доктори, които идват на подобни гала вечери. Не са чак толкова много шоутата и благодарение на Макс Файт имаме шанса регулярно през годината да виждаме бони мачове с толкова високо качество. Ето сега може би ще бъде почистено също, ще бъде направен опит да се спре кръвотечението и да се види дали може би има някакво счупване. Но поне на този етап като че ли кръвта спря. Въпросът е какво ще се случи още в първи момент, в който Миха и Мица получи още един удар. Най-нормалното е кръвта отново да шурне. Да видим какво ще се случи. Рунд номер 4. Дали пък няма да се стигне до медицинско решение за прекратяване на срещата. Сега вече целта, както ти каза, за една от предишните срещи, вече е ясна пред очите на Симеон Наковски. И тя е носът, лицето, центъра на лицето на Миха и Мица. Миха и Мица вече с вдигнат гард получи едно поне 3-4 минути възможност да отдъхне, което е от голям минус за Симеон Наковски. Да, по този начин беше спрян и устрема на българския боец, който беше навлязал вече в познатото темпо. Ще бъдат разделени двамата. А правилника на Макс Уан позволява и хвърляния. Това е нещо, което също е по-различно от регламента на K1. Малко по-дълги клинчове. Опита се на два пъти да подсече опорния крак на съперника си Симеон Наковски и да го събори на пода. Ляв прав в главата на Миха и Мица. Хвана беше кръка на молдовец, който сега е от тази зверски лоу-кик. Ето че пак навлиза в познатото темпо, в познатия ритъм Симеон Наковски. Непрекъснато прави мръсни номерца Миха и Мица, само и само за да се измъкне. Здрава борба и опит за хвърляне, да.
Миха и Мица е на земята. Нещо като поясно хвърляне, но прихваната само глава на съперника. Буквално за лицето го беше хванал, като го хвърли. Опитва се Миха и Мица да бъде колкото се може по-често в близост до Симеон Наковски. Така печели ценно време. Затворен е въгъла, Миха и Мица получава зверски кик в тялото. Точно там, където имаше проблеми малко по-рано в матча. Притиснат към въжетата, беше подканен от ъгъла си да не стиска, за да не хаби своята енергия. Още един уверителен луд за Симеон Наковски, преден кик в главата. След това кик, който май отиде на границата на позволеното. Изправя се Миха и Мица. И отново атака за българския боец. Буквално подгони той Миха и Мица из ринга. Кик срещу един много интересен удар, който използва Миха и Мица като мелница. И отново ще бъде повикано медицинското лице. Ако тук имаше онези две минути, ако не греша от бойното самбо, вече може би срещата се ще е приключила. И то две минути, които се акумулират не за всяко спиране, а общо като време. И в други спортове има подобно времетраене. Матчът приключва и победа за Симеон Наковски. Той е шампион на Max Fight в регламента Max One. Победа с технически нокаут в четвъртия рунд. Страхотно представяне за Симеон Наковски. Може да бъдем доволни от неговата изява тази вечер. Със сигурност той е доволен. Виждаме го с българския флаг. Качва се тук пред публиката. Заслужена радост на Симеон Наковски. Страхотно представяне на българина. Имаше известни проблеми единствено във втория рунд, но след това се отпуши и буквално помете Миха и Мица. Теодор Карастоянов с шампионския пояс. Той ли ще бъде човекът, който ще го връчи, или Любен Джубрилов, да, собственика на Max Fight. Миха и Мица беше достойно опонент, но беше надигран от яростта, от агресията, от мощта на Симеон Наковски. Поради прекратяване на срещата от рефера, победител е боеца в червения ъгъл Симеон Наковски! До 56 кг в формата Max 1. Задължителната снимка за спомен. Скъпи приятели, станахме свидетели на поредното зрелище с марка Max Fight. За мен Огнян Георгиев и за колегата Георги Патков беше огромно удоволствие да коментираме за вас. Очаквайте съвсем скоро новини за Max Fight 49. Огромни благодарности и на екипа на TVN с творчески ръководител Йоана Ангелова. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро. За една специална награда. А преди това ще има и награждаване. Чек от 1000 лева за най-добър нокаут получава наградата Антон Петров. За първ път се дава и подобен приз. Дано стане традиция. Още едно голямо шоу, още една зрелищна гала вечер, скъпи приятели. Това беше всичко от нас. Бъдете здрави, щастливи и винаги позитивни. И не забравяйте най-доброто от бойните спортове в България. Може да гледате само с марка Max Sport. Още веднъж повтарям, че партито продължава с предицата Еманова, така че може да останете на местата си. Благодарим ви! Огромно зрелище на Max Fight 48. Ще бъдем отново заедно скоро. Това беше всичко от нас.